Европейският съюз постига споразумение за новите геномни техники в селското стопанство. Европейският парламент и държавите членки сключиха политическо споразумение относно използването на нови геномни техники в селското стопанство и хранителния сектор. Тези модерни геномни техники позволяват фини генетични промени, различаващи се съществено от конвенционалните ГМО с външни добавки. С помощта на нововъведените технологии се създават растения, които изискват по-малко ресурси и са по-устойчиви на суша, болести и вредители. Новото регулиране въвежда две категории. Едната група растения ще се разглежда като традиционни видове след преминаване на определени критерии. Категория с растения, които произвеждат инсектициди или са устойчиви на хербициди, остава забранена и не се допускат в органичното земеделие. Въвеждането на правилата ще бъде придружено от мониторинг на икономическите, екологичните и социалните ефекти с акцент върху безопасността и устойчивостта на храните.